лазер. 20 минути така и ще капне от умора. Не съм във форма. А сега къщата на Шумникови по Тулс. Лагерът е обявен за открит. Затова се стегнете. Защото Лагер Корал се завръща с нови епизоди, изпълнени с незабравими моменти. И пица на корем. Не пропускайте новите епизоди на Лагер Корал следващата седмица от понеделник до петък от 19:45 по Ник Тунс. Отпуснете се, защото шоуто на Патрик Звездата се завръща с нови епизоди, които са толкова шокиращи и толкова невероятни, че ще искате още и още. Дори дядо Пат се вълнува. Не пропускайте новите епизоди на шоуто на Патрик Звездата тази седмица от понеделник до петък от 18:30 по Ник Тунс. Моето семейство обича пътешествията. А аз обичам, когато всички те се приберат у дома. Тофифи съчетава онова, което всички обичат. Лешник в карамел, нуга крем и шоколад. Пак ли те пронизват гърба ти кръстът? Често ли крайниците ти мръвучкат и изтръпват? Опитай Уримил Форте Макс. Модерният подход в грижата за периферната нервна система с максимална доза уридин и цитидин. Формулата на Уримил Форте Макс допринася за нормалната функция на мускулите и периферните нерви. Уримил Форте Макс – максималната грижа за твоя комфорт. Заблести с новата серия Oleo Intense. Формулата, обогатена с масла, почиства и дълбоко подхранва косата. Здрава, неотежнена, изпълнена с блясък. Опитай сега. Саяс Oleo Intense. А сега е време за рекламна пауза по Тулс.